Хора, имам един въпрос. Да го взема ли то с шока за баща ми старото колело? И аз си мислех, че това просто било като 26 так, 27 так. Не, изобщо не е такова. Защото ако погледнете... вижте разликата. Мислете си. Ако не видяхте, че това било 29 така, че този амортисьор е точно 29 така, като ще си помислите ли, че... Айде бе, защо се заклещи бе? Фари бе. Айде бе. Ще си помислите ли, че това е 26 тако? Изобщо не е. Изобщо. Изобщо, брат.